Дурче, ти какво ни подготви днес? Аз, какво ли не? Знаете, малко, че не мога да добре, малко танцувай, за да ти стигне време. Имам причина, добре, няма да танцувам. Малко така се изненадах. Над 10 000 човека от 120 страни са пуснали свои кавери в YouTube, предизвикани от групата Queen, защото няма да ви го покажа. Исках да ви го изтанцувам. Не мога да ви го покажа, но това ми е съвсем мъничка. Ами и ние може да направим. Значи, Бохемска рапсодия е първата песен с над 1 милиарда гледания, която е песен от преди 90-та година. И затова исках да започна с песни и танци на тази песен. А всъщност това, което искам да ви покажа, естествено от дебрите на Инстаграм, защото това правя аз тук. Владо Пенев има рожден ден, става на 66 години. Виртуални потупания по рамото, духвания на всички. Само Светленцето, нашия прекрасен кулинар е рожденничка днес, така че Светлен, прегръщаме те много и те чакаме скоро. И Светленцето обичаме и с тази страхотна, леко ретро снимка, Марта Вачкова го поздравява. Много е готина. Наистина са много симпатични и всички много ги обичат в коментарите. И Юли, понеже днес е твоя ден, Моника Белучи също си качила ретро снимка. Поздравявам те с нея, поздравявам и нея, много е яка. Те кавери, които си качват, аз пък те призовавам да направим един кавер. Аз ще пеем му се радкава ем. Оле-ле! Що пане? Няма само тия ми се правиш.